нека да изчакаме. От газовата връзка с Сърбия чухме първия коментар на премиера Николай Денков по повод напрежението около болница Пирогов и евентуалното отстраняване на нейния директор. Премиерът обяви, че окончателното решение ще бъде взето след като получи докладите от прокуратурата и от Агенцията за финансова инспекция. А докато това не се случи, от парламентарната здравна комисия вече настояха ресорният министър да отмени решението си за освобождаването на директора на най-голямата спешна болница у нас. Как изглежда казусът Пирогов от страна на пациентските организации? Според техни представители, здравният министър има право да уволнява всеки директор на лечебно заведение и не е задължително това да се проверява. Смяната на директор по този шумен начин не влияе добре върху съдбата на пациентите в съответното лечебно заведение, не влияе върху дейността на лекарите, медицинските сестри, пациентите. Не може да се разбере кой крив, кой прав, защото всякакви сюжетни линии сега се представят пред медиите. В действителност министър има право да уволни всеки един изпълнителен директор, дори без всякаква проверка по договор за управление, по който е назначен всеки. Друг е въпросът дали в случая това, което се представя като основание, е действително същото. Това трябва да стои далеч от пациентите, тези борби, рокади, които наистина пациентите ги касае по-скоро да имат грижа към тях и да получават качествено здравеопазване.